как да започнете Deepop Dropshipping и да принтирате free cash, буквалния смисъл. И няма да харчите сумати пари за платени реклами. И не е толкова сложно. Буквално всеки втори може да започне. Ето това е какво съм направил последния месец. $868. Това представлява просто когато вземате продукти от AliExpress и ги пускате в Depop. За тези, които не са познати какво са Depop, какво е Depop? Това е като OLX в чужбина. Буквално хората се продават продукти, които не им трябват. Дрехи най-повечето. Но има и аксесуари, така и нататък. Но има и други хора, които дропшипват, но ще ви покажа как да се по-добри от тях. Just be better. Така, сега ще ви обобщя какъв точно е бизнес плана. Значи правите си продукт ресърча, намирате продукт, който не е наводнен в Depop и го продавате. Като използвате за supplier AliExpress и пускате самия продукт в Depop с наценка от 2 до 5 пъти повече. И има клиент, който разбира, че наистина имате продукта и не го дропшипвате, понеже вече ще направите снимките качествени и незабележими от това, че все едно са дропшипвани. Къстъмър е щастлив, купува продукта, понеже той има много кеш и дава на вас и вие му дадете продукта. Вие шипвате продукта от AliExpress и като го изпратите, просто чакате и като къстъмър е доволен и продукта пристигне до него, си получавате парите и ще сте щастливи сте и след този човек, буквално след този човек. Има малки подробности и също така искам да кажа, че ще има безплатна бонус информация за хората, които ме последват в Instagram и просто ми напишат Depop. Това ще е. Ще ви пратя всичката тази информация. Вие ще принтирате кеш с нея и всички ще сме щастливи, понеже сме сигурни. Така, първата стъпка е отидете в Depop и си правите акаунт. Просто е. Не съм си акаунта, понеже не искам да го ликна. И да, така, след като си направите акаунт в Depop, нещо, което е много важно и това е да си изберете ниша. Няма го ще цялото, понеже ще 10 минути. Не намерете си ниша, като това може да е, например, в този клип ще дадем пример с God Girls. След като сте си открили вашата ниша, ще си има в AliExpress нашия supplier и място, откъдето ще си правим продукт ресърча. И има и много други места, за които ще разберете, като ме последвате в Instagram и ми напишете Depop и ще разберете кои са. Да. След като сме в AliExpress, пишем точката God Girls. И няма проблем да копирате самата ниша от това видео, понеже не е наводнена. И наистина ще може да влезете в нея и да продавате доста добри неща, ако се постараете. И по принцип съм продавал дрехи. Не продавам аксесуари като герданчета, гривнички и пръстени, но ще е хубаво ако пробвате, смисъл. Попробвайте и с аксесуари и с дрехи. Аз лично не съм, понеже профит марджина е много малък, защото не вярвам някой да купи този пръстен за $20. Не казвам, че не е възможно, особено ако по самия продукт има снимки в коментарите, някой е оставил такива. Не винаги има такива. Това, например, изглежда пълен булшит. На снимката не е толкова лошо. Така да, как се иде, например, сега ще си избера продукта за видеото. Така, реших, че ще продавам на този плотник на сладките готови момиченца. И един много голям лайфхак, как ще си стеглите снимките в high quality. И като стеглите този AliSafe Pro Extension на Google, понеже иначе другия вариант да си стеглите снимките от AliExpress е с лайчот, като е така ги снимате. Но това много компресва самото quality на снимката и не става толкова добре, изглежда откраднат самата снимка. Какво правим? След като сме си изтеглили от самия екстеншън тези снимки, как става? Като си го изтеглите, рефрешнете си AliExpress, ще имате този бутон, цъкате го и ви изтегля една папка с снимките. Дори ви дава самия продукт description,
като може да видите, това не ви трябва, просто едито, но да, грънж, панк, хип-хоп, така, да, което не знам дали ще потрябва, но може да я потрябва. Но сега на втория монитор съм си сложил папката с снимките, чакайте да ви покажа. Изтеглило ми и 5 снимки, които няма да ми трябват всичките. Ще използвам, тази ще използвам, понеже има човек на нея и едно от посредата, не от последните, ама не например тази снимка и голата снимка за страницата. Добре, ти има да видим също, не знам. Добре, значи какво ще направим? Вземаме една от снимките, ще е такава, където се вижда самия продукт и отиваме в фоторум. От тук правим снимките под trustworthy и изглежда, че сме на другите. По-добри от другите. Че сме бедър. Чакайте, че да не ликне нещо. Отивате на Start Creating и слагате самата снимка. Тук сме вече сложих снимката и то в случай махам бакграунда, което е супер между другото. И отидете на Shadows, на сенките и го слагате на... В този случай не на същото, изглежда прекалено фейк. Ще го слагам на 75 и ще ти отнема малко самия продукт. Така, ще го оглемим. Така. Не, в този случай няма да го накланяме, защото това не е някой стритуер апарант. Големим отиваме на background. По принцип винаги използвам Concrete Countertop, но в този случай няма стен, защото не знам, не е стритуер апарант. Ще отидем на Wood. В този случай не изглежда супер реалистично. Идеята не е да е все едно наистина не сме го снимали, но целим да изглежда добре за самото око и да не изглежда супер фейк дропшипнато. И мисля, че това е нашия финален продукт. Ще го поиграем малко брайтнес. Ще го намаляйте брайтнеса, понеже изглежда по-реал. Не знам как да го пиша. Така смятам, че е добре. И изтеглите самата снимка и ще ви покажа как да я лиснете. След като сте в Depop, отидете на Sell и импорт самия продукт. Дескрипшена отивате в някой популярен пост от вашата ниша и го копирате и е доста важно да сложите хаштаговете, които сте сложили. Infotops, t-shirt, occasion, фестивал. Това е добре, това смятам, че и сами може да го направите. А на цената ние от AliExpress го видяхме на $4, което не предполагам, че е наистина високо качество за този продукт. Нещо, което може да направите от Image Search. Така. Ще на Orders. Това е 230. Добре, не знам дали това е по-добро от миналото ни, защото има 230 на по-ефтино поръчки. Добре, ще го вземем от тук евентуално. Имаме го за 2 евро. Ще го лиснем за 18. По принцип можете малко по-наглите, така да се каже, и да го лиснете за нещо сорта на 25. След като сте решили общо цето на каква цена ще бъде самия продукт, на шипинга пишете $5 и на Worldwide шипинга пишете от 5 до 10, зависи колко струва вашия продукт. На item price, както казах, го умножавате от 2 до 5 пъти, като в този случай е над 5 пъти, понеже е доста ефтин и може да извлечем поне $18 от него, понеже го вземем от $2 от нашия supplier. Следователно го листвате и просто чакайте от една на 2 седмици да се продаде. Искам отново да кажа, ако ме писате в Instagram, ще получите цялата тази информация и ако ме питате някой въпрос, ще мога да ви отговоря. Нещо много важно, което забравих да добавя сега, ще го снимам, е да закриете акаунта. Това значи, като си го направите акаунта, да не си публикувате веднага поста, където е самия продукт, а да лайкнете малко снимки и да изчакате 1-2 дена и тогава да се публикувате
първия листинг. И това говорихме, че минималното на продукта е минимум 2 пъти надценка. От 2 до 5 може и над 5 пъти. Но това е в доста ефтини продукти. И също така продаваме в Англия. В US има прекалено хора, които дропшипват. Това съм го пробвал, имах много по-малко продажби, отколкото в Англия. И също така в AliExpress си правите смисъл ship to United Kingdom и Лондон и ще видите между колко време е самия шипинг. Примерно то пръчен ще го доставят от 1 до 2 седмици, което не е толкова зле. И трябва да си изтеглите Depop на телефона. Просто питайте ChatGPT как става, понеже ще трябва да смените региона на App Store, което е елементарно. Смисъл става за 5 минути, че е по-малко. Сменят си региона на App Store на United Kingdom, теглят си Depop и се връщат на България, понеже телефона ще се сетъпнете самия профил.